На поредната си среща под председателството на Чехия, състояла се в Люксембург, аграрните министри от Европейския съюз обсъдиха предложение, внесено от Франция и Германия, в което двете държави настояват принудителното умъртвяване на мъжки пилета да бъде прекратено с общо европейска забрана. Във внесеното за обсъждане предложение германският министър Джем Йоздемир изтъква, че всяка година в Европейския съюз се умъртвяват стотици милиони снесени пилета. Според него прекратяването на тази практика би представлявало квантов скок за защитата на животните. Към искането на Париж и Берлин се присъединиха повечето други държави от Съюза, в това число и България. Наистина това е една много важна тема, която както и колегата ни представи. Както знаете, на практика системното убиване на мъжки пилета е проблем, който се разглежда и срещу който има протест от страна на нашите граждани. Това е много важно, имайки предвид състоянието на преход в селското степенство и практиката, която все още съществува. Франция и Германия доброволно се ангажира с премахването на тази практика и от 1 януари 2022 година във Франция се осъществява един преход до 2023 година, която ще даде възможност за съответно промяна в оборудването. Много важно е наистина ангажимента пред гражданите да не бъде ясно изпълнен. Това е изключително важно. Това е едно искане, което е отправено от потребителите. Германският заместник-министър Силвия Бендер припомни, че вече няколко държави в Съюза са забранили умъртвяването на пилетата. От 1 януари 2022 година това е забранено в Германия. В Германия има силно производство на яйца и за този сектор това означава голяма трансформация. Като цяло нещата протекоха добре, въпреки че все още има нужда от усилия. Служебният заместник министър на земеделието Георги Събев очерта притесненията на някои държави относно въвеждането на всеобща забрана. Република България оценява и принципно подкрепя усилията и стремежа към подобряване и оптимизиране на изискванията и стандартите, свързани с хуманно отношение и благосъстояние на животните в рамките на целия Европейски съюз. Предвид настоящите затруднения на пазарите, нестабилните цени и необходимостта от продоволствена осигуреност на населението, считаме, че има необходимост от балансиран подход, като бъдат взети предвид и внимателно преценени всички съпътстващи фактори и последствия при въвеждане на нови норми и стандарти на отглеждане на животните.